По време на посещението си в Полша, германският канцлер Ангела Меркел заяви, че все още е рано за свалянето на санкциите срещу Русия. Според нея, Москва не спазва минските договорености. Меркел се срещна с полския министър-председател Беата Шидло в Варшава, с която обсъдиха ситуацията в Източна Украина. Тя допълни, че е провела телефонен разговор с руския президент Владимир Путин, с когото са обсъдили стъпки за овладяване на украинската криза. По време на престоя си във Варшава, германският канцлер се срещна и с лидера на управляващата партия «Право и справедливост» Ярослав Качински. Меркел търси подкрепа от Полша за европейските проблеми като Брекзит и мигрантите, с оглед на наближаващата среща през март по повод 60-та годишнина от подписването на Римския договор. Консерваторите, които са начело на Полша обаче, настояват за промени в европейските закони и връщане на някои права в ръцете на страните членки. Разговорите ни бяха на тема бъдещето на Европейския съюз, както и Брекзит. Какво да правим след това, как да водим преговорите. Дискусията ни мина в добра атмосфера. Според бившия министър-председател Ярослав Качински, Европейският съюз е бил успешна организация, докато не направи две грешки – Лисабонският договор и бежанската криза, подчерта той.